Здравейте хора! Добре шли във влог на ден 6. О, така, вижте сега. Отиваме на тренировка. Колко чакаш? Ще много тъжно. Въобще не искам да се буха. Ето ги тези джейници. Това е гайс. Ето това е Йони. Ето това е Стеви. Това е парцал. Защото ми е да ми се скъпа, не знам защо го мисля. И сега отиваме към твоята любима тренировка. Ади, ако гледаш това, обичаме те. Ади, ще ви дам you. Ади, I love you. By the way. Аз ще дам темата влезе първа. Да, защото не е голямата. С блога и аз ти кажеш, здравейте хора. Това е най-новия ми влог. Съжалявам, аз вече ще водя влоговете. Закъсняли с една минута. Много ме бърка, знаеш колко закъсем всеки път. Така че, Ади, всеки път съжалявам. Даже повече. Не е вярно! За твоя влог си видно. Никол, не съм аз виновна, чакахме Стефи. Чакахме те до доклада 5 часа. Да излезнеш. Не за това. Аз за мама ми даваше пари за нещо. За какво? Нещо. Гайс, не ги слушайте, гледайте мен. Не те гледай как си ходи. Аз си ходя. Локи, слушай да се... А пък аз не си ходя, аз тичам. Какво беше това? Да. Ще ходите в Италия? Да. Аз няма да ходя. И вие двете ще ходите в Италия без да. Безсрамно. И Никол. Вие и више Никол. Никол? Никол, ще ходиш в Италия? Верно? Без нас? Не, включим само. Верно. Чао. Ох, това да си Ами, добре, Аз приключих гимнастика. Така, сега се прибирам и след това ще ида да купя подарък на една жена. И да, ще купя подарък на една женица, защото тя се казва Николета. Ще ви покажа какъв е подаръка и ха-ха. Те няма да знае, няма да й казва. Ще снимам тайна изява. Тази страница. Ето и тя сега в момента ходи и не подозира нищо. Тя не подозира нищо. Кой ще взема такъв календар? Купих го от DM. Това по принцип е много хубав подарък. Ако се чудите какво да купите на някой ваш приятел, можете да купите това. Добре хора, аз се срамих. Сега отиваме до един магазин да взема коледна украса, защото искам да си взема ни гирлянди и да ги оставям пички, да ги сложим на прозорците, защото, нали, реално цялата украса, която имаме е охата, нямам, нали, на други места и да, сега ще взема още. Чудя се дали да взема това на една моя приятелка вместо хамстер, защото тя иска да подаря хамстер. И моята дружка на име Николета, как си отваря нейния подарък, но тя не иска да се снима. Аз снимаш. Ами добре хора, с това смятам да приключи днешното видео. Да. Чакай, искам да се приключим заедно с тебе. Също така се надявам интересно и забавно. И лайкнете това видео и абонирайте се за моя канал. Я виждам ли се? Така. Чакай малко, чакай. Абонирайте се за канала ми и моля Може ли да... защото няма да успея без това! Няма да успея! Чакай малко, не ти виждам от ръката. Не ти виждам от ръката. Хора, ще ви излъжа, ако ви кажа, че не си направихме една тава брауни и я изядохме. Да. Или за един И сега ни стана много сладко и ядем кисело мляко. Ох, не, наистина много сме засмотани. И си изкарахме добре на Никол на имения ден и подарихме този календар и на нея много й хареса, нали? Да, много ми хареса на мене. Добре. На мене много ми хареса. Ела от една страна. Да. И така, много ни харесаха браунитата. И да, сега ще приключим това видео. Аз за канала на Ема с камбанката и много късмет и здраве и всичко най-хубаво.
И да сте живи, здрави, прави, порави и честита Коледа!